И запомнете едно нещо. Краката ви никога няма да пораснат както искате, ако не правите клек. Не правите ли клек, забравете да имате големи крака. Това е точка по въпроса, без повече коментар. Здравейте хора, добре дошли в канала. В момента е 23.30 и се намираме в The Gym. Дойдохме по-рано през деня да направим тренировка за крака, но залата беше пълна. След което дори да искаме, не може да снимаме вътре както трябва пълноценен клип за пълноценна тренировка. Тая зала е малко по-комерс, но има достатъчно уреди и хубави за крака, че да може да направим пълноценна тренировка, ако не са заети. Защото по-рано всичко беше заети, имаше само една свободна лек преса. В момента да има 50% капасити пълно в залата. Надяваме се да може да направим това, което трябва да направим, защото тренировката днеска е тежка. Така че е интересно. Първо май. Добре. Днес ще ви обясня и покажа причината защо краката ми не могат да пораснат. Понеже на мен най-силната мускулна група ми е крака. И това ми е естествено най-често задания въпрос за мускулна група. Как, защо са пораснали толкова, какво правя за тях. Днес ще ви проведа подробно през тренировка за крака. Ще направим 5-6 вработващи серии на сгъвач. 15-20 бройки, само за да караме още малко мускула, преди да минем към тежко. Понеже, както казах, днес е първа вариация на крака, а първата вариация винаги ми е тежка тренировка. Говорим за много ниски повторения, от 4 до 6 повторения, за малко по-дълги почивки, минута и половина, 2 минути почивки, може и 3 минути почивки. My stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. Storm is coming, so you better start running. No, you can't control. Feel it in my bones. I'm coming for the coming. Понеже имахме вървене сам интензивно, днес не беше интензивно, 20 минутно, директно скачаме на клека. Днескашния интра-воркаут са ми есенциални аминокиселини, цитрулин, аргинин и глутамин. Креатина ми свърши, но в при-воркаута ми, който взех при тренировка, има малко креатин вътре. Така че това е днескашния при-воркаут. Някои ме питат дали използвам Cluster Dextrin по време на тренировка. По принцип да. Но в момента нямам Cluster Dextrin, така че хапвам просто по-въглехидратно хранене при тренировка. Съответно след тренировка нямам бързи захари, както казах, а просто имам нормален мил. В момента е 12-та през нощта, така че трябва да я може два пъти, докато свършим. Ще легне в 5 даже. Ще легне в 5, това е проблем. Това е голям проблем. В момента единственото нещо, за което се молим, преди да сме стигнали до другия сектор на залата, то е фривей сектора, къде е свободен. Защото днес през деня беше наистина страшно. Секторът е хубав, но просто има твърде много хора там.
прилива. Следно е добре. Това представлява сектора? Снимал го различно. И в момента е, що горе пълен. Има някой, който кляка, но ще намери мъртва мътва. Понеже има още един склад бар. Няма проблем. За наш късмет, момчетите имат още една серия и след това също, така че може да клякаме на стабилна платформа, а не на това мекто, защото в принцип мислях да клякаме на този пот, но пода е мек и клека няма да стане като хората. Нещо много важно. Имаме 4 серии. От 4 до 6 повторения, като правим 2 минути почивка между сериите. Значи, първо на първо, ако искате да изградите хубави квадрицепси и задни бедра, вие трябва да клякате. Да, кръст, чувам съм всякакви глупости, било то кръст, колене. Има начини, по който да се предпазите, но запомнете, клек, тяга и бенчпрес, това са ви трите основни упражнения. Значи едно време всички са клякали, едно време всички са правили мъртви тяги. Но в момента всеки търси лесното и в повече случаи измислят някаква вариация на клек, отколкото да правят клек. Затова не ви растат краката. Това е истината, затова не ви растат краката. Имате няколко варианта, които може да клякате. Разкрачени, с пръстите навън, с пръстите навътре. Може да клякате с тесен клек. Като тесния клек, повече се фокусирате върху квадрицепса. Има общо взето са 3-4 и ако искате може да отворите още повече, като ще влезе така малко на глутеус и на задни бедра. Значи колкото по-разкачени сте с отворени пръсти, толкова по-бие в задните бедра и в глутеуса. Там фокусирате. Но аз клякам нормално, винаги съм клякал нормално, не твърде разкрачен, не твърде събран, нормален клек с нормален разкрач, пръстите не съм много навънка, да не съм много навътре, по средата. По принцип клякам с обувки. Като искате да клякате обувка, намерете си обувка, която да е с права подметка, понеже когато сте с неправа подметка, кръка ви може да отиде настрани, колената ви могат наистина тогава да пострадат. Клека ви не е правилен, кръста ви пада, не ви е прав кръста. Сумати причини да я клякате с крива подметка или с някоя на вълнички или има всякакви форми. Като преди малко едно момче клякаш с Air Max-ове, които са с балончета отдолу. Това е голяма грешка, значи тия балончета се намалят, съответно те се притискат, намалят си размера, човека си гъни кръста, аз го видях. Или клякайте с права подметка, или което правя аз, просто по чорапи. Това е. С гол крак няма какво да сбъркате. Така имате. Това е истинския клек, защото дори на обувката имате 2-3 см височина, която малко или много ви помага. Но така, barefoot, когато клякате, това няма какво да сгрешите. Малко по-тегаво е, да. Малко рай може да слагате, но клека е най-правилно. Хубавото е, че тази седмица си взех холан. И сега ще мога да сложа малко повече килограми, съответно да правя с малко по-тежко, нали, както винаги се правя за крака. Нека според мен трябва да ви е упражнение, което да наблягате на сила и на тежест. Клека гради целия крак, не само предното бедро, така и задното, така и глутеуса. Клека ви е най-важното. Другите лек преси, лек екстензии, тях винаги да ги добавяте, но и да слагате леки серии, но клека трябва да ви е тежък. Това е мое мнение, така съм си изградил моите крака, още от 16 годишнинка започнах да ги тренирам. Това е съвет от мене, кой иска да слуша, да слуша който не иска. Живе здраво!
винаги запомнете едно нещо. Краката ви никога няма да пораснат както искате, ако не правите клек. Не правите ли клек, забравете да имате големи крака. Това е точка на въпроса, без повече коментар. So you wanna be my enemy. Скачаме на втора серия, на първа работа с 100 кг. Имаме 4 работни, така че това е те първа нарза в килограмите, като в момента не целя отказ. Отказ целя на последната серия. Имам да хвана от 4 до 6 бройки, ще гледам някъде на 4-5 да спра. Понеже това наистина са леки килограми, мога наистина да направя 20-15 бройки с тях. Но целта е да градим за последната серия, както правихме и при гърба. Като взял съм си колан, този сега няма да го използвам, но за по-нататък ще го сложа. Понеже 100 кг още са леки. Също така, не свиквайте да тренирате само с колан. Било то да правите мъртва тяга и клек, постоянно с колан. Това беше моя грешка. Когато тренирате само с колан, кръста ви отслабва. Кръста ви почва да няма толкова сила. Реално, като клякате без колан, така тренирате кръста. Като правите мъртва тяга без колан, пак тренирате кръста. Така че на по-леките серии ви съветвам да се придържате за без колан и колана да го слагате на най-тежките. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm in... Както казах, поставих един клик в аванс. Направих 5 бройки. Имах сила за още много. Но като целим от 4 до 6 повторения, надигаме лека по лека тежеста. В момента е 100 кг. И сега качвам на 140 за втора работна серия. Втора работна серия. Вече сложих колан, понеже съм сложил трети диск от 20 кг. Реално в момента има 140 кг лоса. С нощи съм правил тежки мъртви тяги, така че не искам да поем никакъв риск да клякам без колан на тази тежест, която не е малко, не е много, но все пак трябва да се пазва. Дай! Втора работна серия. 140 кг. За петица. Имаше вътък поне за още 5 бройки. Но сега за трета работна ще кача теглото на 160. 160 кг. И после ще ги дигнем на 180. За последно. It's your mistake. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. Точно защото не клякат с такива килограми, ще са ви малко краката. 4 бройки на 160. Ще дигнем на 180 за последна серия. Но ще починем 2 минути и половина. Естествено, след като сме минали тежка клек, не минаваме на лесни лег екстензии, не минаваме на лесна лег преса.
Минаваме на второ тежко и гадно нехаресвано упражнение и това е хек сквот. Като тук се фокусираме върху негативната част. Негативна работа, 2-3 секунди, пускане и експлозивно избутване. Трябва да чуете как уреда опира. Тук сте свършили, тук сте свършили, иначе не сте и не почувате. Storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. Never kissed the rain. Ice runs in my veins. Won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died in... Е, така се прави, дами и господа. И това е една серия. До абсолютен отказ. Връщаме се към leg extensi. Трето упражнение и последно за квадрицепс. Като ще направим само две работни серии. Тежки. С по 120 секунди почивка. 2 минути. You think that I'm insane. It's your mistake. Kingdoms rise and fall. Втората серия правим просто сет. Какво представлява това? Това представлява, след като завършиш с повторенията, които имаш зададени, правиш кратка почивка и отново продължаваш до максимално изсежение на мускула. Като тази костър серия представлява случая, която аз правя. Е, 45 секунди почивка, след което правя пак до максимум, до отказ, след което правя 3 секунди почивка, след което правя 15 секунди почивка, след което правя 5 секунди почивка. Пак 5 секунди почивка, 15 секунди почивка и 45 секунди почивка. Това е една серия с 6 подсерии. Така завършвам квадрицепса.
И това е едната серия. Помисля си дали тренирате крака както трябва. Много ли се? Към задно бедро, като правим 3 упражнения, 3 серии. Легнал с гавач с дъмбел, понеже няма беседно. И румънска тяга за последно упражнение. Имаме също кластър серии тук. Същата работа, каквато видяхте на предното бедро. Същата има и на това упражнение. Общо взето, смърт. I'm coming for the throne. Така, ако искате краката ви да изглеждат по-големи, ви съветвам наистина да се натягате да тренирате задно бедро, защото задното бедро създава илюзията, че кракът ви е голям. Понеже, ако един крак стои по този начин, вие в момента няма да видите изцяло само предното бедро и краката не изглеждат чак толкова огромни. Но, ако завъртите и вкарате задното бедро навътре, така създавате илюзията, че краката ви са по-големи. А това е важното углото на сцена и като цял вид на краката ви. Така че ви съветвам задното бедро да го тренирате също толкова тежко, колкото тренирате и предното бедро. Should've known I'd never kiss the rain. Ice runs in my veins. Won't play it safe. I don't belong with your nobility. Снимай колко съм сака да не мога да се вкарам кола на половин час в дупка. По принцип, не става така. Я походката. Походката е леко насам. Пълени си паняк. Има ли God made you king of anything. You think that I'm insane. It's your mistake. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. Упражнение задно бедро. Подценявам. Но свободната тежа за задно бедро е тотално. Storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for it, coming for it. Не беше задното бедро, а беше точно е тук. Не знам. Тук що си флекс на... Просей си флекс. Римска тяга, 3 серии, бавно спускане, до отказ. Тук като краката откажат. Така тренирате крака, така върху крака, до абсолютен отказ. Вършваме тренировката и краката ни все още могат да изкачват стъпала. Проблемът е като трябва ги слизаме, слизането е много по-трудно от това. I approve.
Това беше тренировката за крака. Надявам се да сте послушали какво съм ви съветвал за да ви пораснат краката. Това е го казвам от личен опит. Имам 6 години опит с културизма. Специално с тренировките за крака от самото начало почнах да ги тренирам много тежко. Придържайте се към бейските, дръжте си клек, дръжте си мъртва тяга. Тежко. Не бягайте от тези тежки тренировки и не намирайте лесен вариант за трениране на мускул, като си мислите, че този мускул гори и се напомпва и вече си мислите, че сте го тренирали както трябва. Разкъсали се всички бели и червени вълна, които са нужни. Не е така. Благодаря за гледането и ще се видим скоро пак.